Но всички се скъсна спита. Сега правим Иво срещу Мартин, след това Николай срещу Цанибус и след това са полуфиналите. Окей. Чакай, не, нали кахме... Сега са Иво срещу мечката. Sure. Ето го, виждаме пак този Beast Hunter от страна на мечката и MacMage от страна на Иво. Ендра Райно за едно мана, това е добре. Няма никакви проблеми. Това е, чукай всичко е. Don't touch stuff и дай да гледам играта. Исках да видя колко, как хората реагират на интервюто с Солти Ники. С Солти Ники. Да видят дня на канала им какво направи. Хаштаг Солти Ники. Хаштаг Солти. Фростболт и трейд най-вероятно по Тъндра Райното. То ще това прави. Ще извинете. Даже вече не мога да говоря човек. Извинявайте, ако сме леко фатигнати. Ама... То, защото се предава от огра на огра. Да. Не бе си пивам още малко. Просто... бъде по едно време оверломва. Pizza is on the way, dude. Да, си малко ще дойда към нас. Ниш. Spider Tank. Ще спра да креша толкова много, за да не ни чува там. Spider Tank. И Whirling Blades 3 мана 4-4 бих го играл. Houndmaster. Animal Companion Leok. Добре. Малко бъвчета, принципно добре на пълен борт. Какво ще правиш? Hunter's Mark малко да намали хелта на този грозен Spider Tank. Грозен от страна противника, иначе е прекрасен, между другото 3-4 екстра стаб, особено като бъфна. Сега като че ли Goblin Blast Mage, не. Решава да изиграе Йецто. Да, няма смисъл да рискува. Знае, че и без това мечката ще си трена, така че и Вол решава просто фейс. Да, вика все пак игра срещу Hunter, според мен ще има много малки кричери, е такива на Leash the Hounds, срещу които Blast Mage ще е много ефективен за това. Да. И сега перфектно си трейдва във всичко, което Иво има. И остава с 2-4 и 2-1 на борда. Взима Armor Plating, който може да му помогне за някакви по-крушил минини да оцеляват срещу Fire Blast. А пък от страна Иво взима Finicky Cloth Quill, дето също ще му помогне да запази ключови така неща на полето. Нека Light of Pain при Major е добре, тъй като сега просто може да го пингне и да получи карта. И особено безплатен при това. Да. Даже и Finkly Clockfield може да изигра, ако иска да получи Аптен Вали от този Acolyte of Pain. Timberwolf ще помогне на Лиока, за да може да махне това. Но това още по-добре е така да го направи с Сърстебли. Да. Защото Иво не получава никакви карти. Да. Сега вече и Goblin Blast Mage Tinkerton нищо не може да изигра, така че... Не може да няма... Така няма мек на полето. Няма мек, да. Може да ги изигра, обаче няма са от най-добрите карти. Да, по-добре да не ги пипа. Решава да полиморф, но най-вероятно ще изграде Tinkertown Technician, все пак иска да има нещо на борда, да може да остане с празен борд. Поред мен да пингне овцата да е тук, маха я, защото все пак са неща и се води бист, може да се бъфа, особено в дека да. На мечката. Да, но ето ги Count Master. Animal Companion, дали ще дръпне Huffer? Не, Leok. Пак, добре. Само бъфове за демидж тази игра. Armor Plating на райното от 6-8 вече почва да сноуболва. Иво вече е на 12 кръв, доста лошо изглежда за него и няма отговори в ръката. Дори ремувал, което има, не е достатъчен да го махне. Да. Той има само един ремувал, Fireball. Не, кажи си да си разбера. Нищо, мечката пък за сметка на това няма карти, така че ако Иво успее да махне тези, които са на полето в момента, ще може да се стабилизира работата. Но за съжаление някак да го направи и скоро това ще бъде литъл. Ами какво скоро? Точно сега, с Timberwolf да още 2 демич на всичко. И това е литъл, Иво 12 па на първата игра срещу мечката. Наистина искам huge props на мечката, човек, че това нещо да дошло от фейсхънтър. И на Ники, независимо че е фатигна. Не, той не фатигна с хънтъра, но все пак. Наистина, много се радвам, че има хора, които решават да експериментират вместо само поредния фейс.
така е, да. Така е, те хората им е писнало вече се занимават с едно също. Колкото и да е нека си успеваемо. Съмниво си ми го казвам много добре. Всъщност как мозъчни комитети ги умират докато го играят това. И да, ето такова някакво do this, it's done. Да, защото вече е измислено всичка една комбинация в MacMage deck. Обаче вижте, то е перфектен кърв, до. Да, кърв. В смисъл по-кървното от телевизора. You don't know how curved TV, да, dude. По-кървното... Може да го направим по-окорт, ако искаш. Want that? Може да го направим, така е някакъв кръв на метро. Не, не, мога да почне да сме супер окорт сам. Look at the curve of evil. Това те ще да дара. Мъкни се от мене. Така, armor up и рейд. Така, по-кол страна мечката, какво мога да направи Acolyte of Pain score? Мога да го скарам. Съдимус, ела така да видиш. Живо коментар, че малко. MacMage is going strong. Има MacMage. Ти очудваш ли се? Аз се чуих аз дали да носа MacMage, ама се така. Шеграта удар. Тук що те клоутнах и те поздравих, че ми каза, че когато играеш Face Counter, усещаш как мозъчните клетки умират. Аме не. Ама също време ще донесеш, а също време ще донесеш MacMage. MacMage е доста по... Така. Аз искам мислен, да. Да, да. Да, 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 това отколкото сега да играе ли Hero Power или да не играе Hero Power. Много беше му добър старт с това Clockwork, много Mac Warper, Spider Tank и... Еми да, и Бата Шредера до пети, колкото си изкарал. И то Tinker Town Sass. Въпреки, че не мога да се отписва патрона. Да, така е. До последно, особено като напълниш борда, като по принцип се играе с MacMage. Има много неща, в които може да трейдне Patreon, особено ако има commanding shot, просто... И най-вече и за комбото с... Фродин Безъркър. Безъркър, че тогава. Но така гледаме... И са... Дум се. А така, нали Big Selem? Да! Той да се отказаха, иначе бяха загубил тази игра. Ето го и Пейтърна и още един Базъркър. Ние точно тогава се бяхме зарадвали, че видя... Защото аз казвам на вас, виж сега. Той турнир, ако не видиме Doom Ser, не знам просто. И добре, че го изкара човек, защото много ме зарадва. До Шредера. До Шредера, да. Бинго го... Вкарва макро машин, която ще сноубол. Е, да, макро машин. С телепорто поне да ви е кошка. Не, няма за кога, мечката вече е на 3 кръв, Иво е хилпула му е пълен. Има да. И таунт на полето, има и динайн няма, шут. Няма. То това версия да си беше. Да, е тая про... Това ми хареса. Много дефанзивна е тази версия с Белшери и с... Викаш като че играем Пейтън, дай да си го играем както се трябва. Да, пробвам на Джоу версията в момента, която дори е без Громаш. И това е лита от страна. Да, и два стейбъл. С два гула. Добре. Да покажи как се играе. Да, просто... Е така се играе, Warrior. Insult to injury. И сега трейд на фото. Колко е резултата? Едно на едно вече. Вече едно на едно. Да. А първата игра го е бил с... Бизнес. Мечката взе с Hunter Beast. Той игра някакъв Beast, който... Да, обаче му успява. Мен това ми се харесва, че играят различно, примерно и Ники, той играеше Control Hunter. Да, да. Еми, хубаво да се виждат различни неща, просто да видим до къде ще го добута с него. Да. Наистина, то се личи от всичките карти, които искат Beast Synergy. Call Pet, Houndmaster, което много вече трябва да се играе в Hunter. Беше интересно... Дали има някакъв успех с хиените? Две хиени има всичко. О, той ги изиг... Двете хиени на един ход ги изигра. Те бъфна ги to All High Heaven. Stormwind Champion. Да. Не. DLG човек. Мек? Мек Паладин, да. Мек Паладин срещу Patreon Warrior. Не съм си за единствените мекове, които са вървежни, са Мек Мейджа и Мек Шамана, защото... Мек Шамана си е доста, да. Но всичко друго е примерно на
Ghost Liberia, където игра с Мак Прист. О, да. Ние това просто толкова искахме да... Просто молих да спечели, защото човек си измисли някакъв Мак Прист, който... Не, той не го измисля, това аз го специално го слушах още първият път, като видях... като го видях още на квалификациите този Мак Прист и се зачудих той ли го измисля да го е видял. Видях няколко версии. Много дълго време, ако не си получи правилните карти. Началото, ако ти дойде на нова трон с Велен, вече почти сигурно печелиш играта, но... Това ще било как ще го докара, но... Паладин като ли вече се само два дека за Паладин почеха да се играят и това беше си класическия Паладин, който ще е. Да, Midrange, той си е най-стабилен. И Dragon Paladin. Dragon Paladin, но по-скоро сега, особено на Liquid Heart, на Team Liquid сайта, имаше една статия скоро преди тази дена излезе, който Power Ranks, и там много прото сега признават, че Агро Паладин има до известна степен някаква сила. Но то пак се връща метата. Преди една година, да речем, пак беше сила на този Агро Паладин. После му измислиха контрата и те спряха да играят, но сега му пак това. Има джант в ръката, ма решат да си направим джант. Тинкертаун технично е тук. Така, остава го за по-нататък, чака да се флугне бърда малко повече. Особено с Мастър Фурбата. И тук как... виждаме проблема на Patron Warrior, когато няма брат в себе си и няма джант с формата. Да, Warzone в момента му липсва. Ето мъстъра, фолише на целито джъглър. Дава много армор на противника си, маха, всъщност шилдмейда. Щеше да е добре, поне един мех да беше отишъл в това. Да, да, щеше да е добре, защото сега има реална опасност да те заринат. Да. Но най-малкото, което е ти изчиста борда да си да е, няма да видим това точно сега. Обаче си джанта вече става. Джанта вече е много много хайпа. Както липсва екипати. Така, има два петра на мечката в ръката. Проблема е, че някак ги комбинира. Някак ги остави на полето без те да починат. Добре. Сега просто ще си... Клин трейд си получава, да. Аз дори бих трейднал и двата дюна, защото няма да рискувам по друг начин да остане. Може да го пигне с лицето. Да, но остава един дюд, който ще ти направи патрон излишен. По-скоро да си останеш само да, с джанта. Ако умре, умре. Все трябва да го пинни с нещо, вече единият от Taskmaster замина, в повечето декове е само един съдълва. Ето го Петра излиза. Ако не друго, даде таргет за Лорекса. А иначе можеше да ги получите в лицето директно. Проблема е, че в момента има и... Без проблема. Трябваше Кобра с... Взимаме следващия Петра просто на бомбата и с 8 демидж в лицето. Да, не може да става, че не е никога. Защото сега това са два патрона само от това. Докато копне Divine Shield и после да го убие. Така, обаче, както имаме за сад, Петрените не са се активирали ефективно въобще. Проблема е как да ги активирам. Проблема на мечката обаче, че са втория Петра му като без никакъв част, като без никакъв синерджи няма какво направи. То Петра не е мъртва карта в момента в ръката. Мъстър Фурбатъл ще помогне са тък му си скъби чупи. За само връзва обаче. Получавам се. Ето си джан таке. Ето сега го изкарам. Иначе цяло патрончето нямаше късмет с... Той няма нищо и да. Извинай, последния рунд двете карти, имаше две карти в ръцете, двете карти бяха двата гринпейт. Тя убиваше и си пава Дунга. Не. Тава Дум се. Дум се. Айде, знам, че можеш. Е, това му е единствения плей, какво ще направи? Не бе, брат. Е, сега загуби играта за един. Не, тук какво ще направиш на толкова? Ти знаеш, какво ти пука за змията? Leave the snake alone. Смисъл, змията, пълен шип и нямаш нещо, примерно с 12 хп, какво може да убие змията. Играеш за Дум се, нямаш избор. Това е като че ми го взема играта от мечката.
Да. Няма как да се върна. Това може би с броя, матче. Не го тегли. Да. И това беше... Чакай да е само да изтегли от това. От Doomslayer. Не, но бяха най-тая го броя, не. Абе, ще ти Doomslayer. Няма го. Ама в Doomslayer. Не, бе, брат. Трябваше, трябваше. Еми, това е в такива ситуации, RNG. В смисъл, някакво друго да направиш. Да, то няма. И това беше. Мечката пада и Иво продължава напред. Това беше, а ние ще се върнем след 1-2 минутки с следващата игра. Но в подия се получи. Еми, да, между другото, смисъл вързал. Ето и стана сигнал от тук, значи преди е печел 100 подия. Е, ще отпиеднаш моят памата. Той е печел само с фейс на теризма. Да, ще продължим.